Не може да не ви е направило впечатление как напоследък все по-бюджетни таблети се появяват на пазара. Нещо повече, много от реномираните марки сериозно нагазват в територията на бюджетните решения. Не смятам да си губим времето и направо да преминем към видеото на Asus MemoPad HD7, който категорично е топ предложението в сравнително ниския ценови клас в момента. От Asus са се погрижили таблета да отговаря не само на максимално широк диапазон бюджетни ограничения, но и на много различни вкусове, като са оставили опцията за избор между 4 различни цвята: тъмно-синьо, бяло, розово и зелено, което, да си призная честно, едва ли ще се приеме твърде добре от българските потребители, но пък в Азия може да бъде сериозен хит. Корпусът е изработен от непретенциозна, но пък солидна пластмаса, оставяща приятно усещане, когато таблетът е в ръката ви. Сравнително трудно е да се изплъзне от нея, а цялостното качество на изработка е на добро ниво предвид ниския ценови клас. IPS дисплеят започна да се превръща в стандарт, а присъствието му в Asus MemoPad HD7 е гаранция за качествени цветове на 7-инчовия дисплей с резолюция 1280 по 800 пиксела. Те пък обещават висока детайлност на образа. Много пъти съм казвал и ще го повторя отново, че доскоро имахме такива резолюции в 15,6 инчови лаптопи, а и сега може да намерите сходни такива на пазара. Така че аз лично се радвам, че не просто IPS матриците стават почти задължителни за новите таблети и много от смартфоните, но и че резолюциите растат дори в този нисък ценови клас. Хардуерът също няма как да не впечатли. MediaTek продължава да снабдява производителите с изключително стойностни и мощни процесори. В конкретния случай MemoPad 7 притежава 4-ядрен процесор, който няма как да не поднесе отлична плавна работа с Android Jelly Bean, 1 ГБ оперативна памет и Video Power VR, което не е от най-добрите на пазара, но е прилично бюджетно решение. Подробни тестове на модела ще намерите в ревюто на Симеон Николов на News.tablet.bg. Ще добавя и още едно безспорно предимство: задна камера на гърба, записваща Full HD видео, което също е доста рядко срещано при този клас таблети. Батерията е друг впечатляващ компонент, осигурява над 10 часа непрекъснато сърфиране в интернет. В заключение ще кажа, че определено за цената си към момента MemoPad HD7 не среща особена конкуренция от останалите марки на пазара. За да разберете повече за предимствата и недостатъците на този таблет, ще ви насоча отново към ревюто на Симеон Николов. Четете News.tablet.bg, а ако искате първи да научавате за последните ни клипове на модели, бутонът Subscribe в YouTube канала ни е точно за вас. Благодаря ви, че бяхте с мен, Георги. До скоро в следващото ни видео.